И ето го руското чудо, Алина Кабаева. Сами ще видите, уважаеми зрители, че възможностите на това момиче са такива, че дори тя може би не си ги знае. И на Кабаева ни е лесно, все пак трябва да си защитава титлата от миналата година. Титла, която тя взе след само 3 международни състезания. Никой никога не я е виждал на европейския шампионат в Порто. Кабаева стана европейска шампионка. Междувременно Евгения Павлина излезе на 3-та позиция. И така една рускиня и 2 представителки на Беларус в първата тройка до момента. Сигурна съм, че това заплитане отива